И така, движим се през гората до железница. Снимам те в момента. Все не кажи нещо за поколенията. Не успяхме да се качим догоре, срам за нас. Ами, не е така. И другите ще се върнат. Хубава си, моя Горо. И в момента праскаме през гората, защото пътя е лед. Така. И не става. Тя се да прави, че когато едно дърво пада в гората и никой няма кой да чуе, дали той издава звук наистина? Това е точно стил будизъм. Значи буддистите имат някакви такива притчи. Да, дзен. По-скоро дзен, защото будизъм. Значи дзен аз съм